Наистина ли изливането на гореща вода върху замръзнало автомобилно стъкло може да го взриви за секунди? Видео, разпространено в X, да, онзи бивш Twitter и TikTok, показва как човек излива гореща вода върху заледено предно стъкло на кола и почти мигновено то се покрива с пукнатини по цялата повърхност. Кадрите приличат на стъклено фойерверк шоу. Красиво, но страшничко. Но дали показаното отразява реалността? Нека проверим. Потърсихме експертно мнение. Преподавателят по химия Илиян Иванов беше повече от щастлив да ни обясни какво всъщност се случва при подобна ситуация. Рязкото повишаване на температурата води до разширяване на външните слоеве на стъклото. Това създава напрежение спрямо вътрешната част. Ако напрежението е достатъчно силно, това може да доведе до сцепване, локално спукване или дори по-големи щети. Но има още един факт. Автомобилните предни стъкла са изработени от ламинирано стъкло. Два слоя стъкло, свързани чрез пластичен междинен слой, обикновено поливинил бутирол. Тази конструкция е създадена така, че при напукване фрагментите да останат залепени към междиния слой и стъклото да не се разпада на опасни парчета. Това е стандарт за безопасност в автомобилната индустрия и е описано в техническата литература за ламинирано стъкло, включително в енциклопедични източници като Уикипедия. В самото видео напукването се появява почти едновременно по цялата повърхност. Няма ясно начало на пукнатина. Няма естествено разпространение от една точка. Това страшно противоречи на физиката на ламинираното предно стъкло. Още по-интересно е, че в третата и четвъртата секунда на клипа се забелязва как стъклото сякаш трепти. Явен признак за намеса на AI. За допълнителна проверка извадихме ключови кадри от видеото и анализирахме с SiteEngine, надежден инструмент за откриване на AI и дигитално манипулирано съдържание. Резултатът е категоричен. 99% вероятност видеото да е генерирано от AI. Заключението е категорично. Клипът е манипулиран с AI и не показва реалистично поведение на предното стъкло, въпреки че се базира на реалния риск от пукнатини при термичен шок. Значи, какво е по-разумното решение, вместо да залагаме на опасни експерименти с вряла вода? Илиян Иванов съветва да използваме зимна течност за чистачки, при нужда в удобен пулверизатор вместо гореща вода. В свят, където AI може да създава зрелищна сцена за секунди, да различаваш истината от ефекта е супер сила. Проверявайте източниците, хвърляйте око на контекста и никога не се доверявайте сляпо на зрелищни кадри. Последвайте ни за още проверки на факти.